Никой друг на Балканите не се бие така. Никой друг на Балканите не побеждава така. Да помним всеки един, и знаен и незнаен, деец, поборник, революционер, боец, войн, войн на духа, хората, които правиха пропагандата в Западна Европа. Всеки един от тях, който живя, който се бори, който посвети живота си, който пожертва живота си за единното ни и неделимо българско отечество. България ще пребъде, докато е жив и последният българин, докато бие и последното българско сърце. България ще живее и ще пребъде над всичко и над всички. Да живее единната и неделима българска нация. Да живее обединеното ни отечество. Да живее България! Да живее България!